мумията дет, с мен са мумията 100 мумията 500 и ноу 160. Сега тук правя стълби, както ви казах, че ще правя стълби. Махаме и тази киркаса, без това няма да я ползвам. Че ще правя стълбище към мината, към равина, нали? Разбирате ме. Така че не мислите, че това е чит, просто не мога да го направя, нали, това същото на... Нали разбирате ме и сега ще видим дали работи. Ще сложа долу вода за всеки случай, ако падна. Ето, работи си идеално. И това само аз сама си го направих. Ще сложа тук една вода, там ще запуша. Ще запуша навсякъде, където има вода. Само искам да направя един много голям чит. Не ме мислете за читър. За читърка, просто много яко ще бъде, ако направя и тук някаква гигантска дупка от Iron Block. Не ме мислете за читърка. Добре. Сега тук ще там, където ви казах. Ето тук така ще сложа вода. За да може, нали, така нормално, нали, ако мога да падна и, нали, така нормално, нали, разбирате ме. Това вече няма да ми трябва. Ще уча по-нататък. И сега да се изкачим пак на креатив. Как да се изтърци? Не, така. Айде така да пееш. Трябва тук да почваме. One apple, two cats, three pencils, four frogs. Помня, когато учих в първи клас. One apple, two cats, three pencils, four frogs, five books. 1, 2, 3, 4, 5. Арте работи за My name is... Да не се спомням много, що си на креатив. Само ви казвам, това е само да си направя стълбището и всичко друго се баха. Опа! Взела да черпа система. Миналият епизод много брутално свърши, защото ме викаха, трябваше и беше нощ. Помня, че стряла, когато стигахме през нощта. Така стана и с мене, като ти щупих, като заблъснах с тебе, нали ми се щупи лодката. И хора, имам лодка, както добре виждате, и кофа с вода, която тук ще я пусна. Няма. Ще взема кофата с вода. Виждате ли какво може да се направи? Ето тук така и така. Като мисля ли, аз не свалих да се взема. И сега ще се кача по стълбището, новото, дето ще направя едно такова пътче. За да може да се придвижвам, така най-вероятно. Ето сега се придвижваме. Ето, даже може да погледате само нагоре, не да ги тук. Опа! Добре, че съм сложила вода. Who's this? Помислила съм за всичко, деца. Окей, добре. Не ви чувам. Тук ли сте? За Тео и Лео, дигате двете ръце. Хора, искате ли да пусна музичка просто и така? Ще пусна музичката тук така, да бъде по-як клипа. My brother, Blue Mother, аре YouTube, аре тук, ето ми го профилчето. Ето това е моят профил. Аз видях това. Зеленето е там. Всички сте били. Да, това е ми гледал.
Кой? Кой беше там? Хора, слушайте. Къде? Изчакайте малко. Въх! Сега слушайте. Това е за ефект. Оптимистите знаят пет и пета, с голи ръце они ни отместват. Могат да прескачат житейски гради, каквото и да става, на тях се си върви. Тракът се пинака, кара те да избухнеш. Завиждам много на себе си, че съм свеж. Общо за всичко, общо е взето. Спокойно, не давай на заето. Спечелих от отото някаква милиона. Адано, ама надали. Купи къщата на кръгваризната дънга. Адано, ама надали. Съполи се от майска държава. Адано, ама надали. За мен е важно, какво няма нищо мило. Карате да избухне. Не давай на заето. Оуч. Не е важно какво нямам, щом имам точно теб. Но ама надали. Ама надали. Ние носи нови къси дрехи и сме цветни. Ние носи нови къси дрехи, сме цветни. Тото някого милиона, адано, ама надали. Купих къщата на кръгорежната дънга, адано, ама надали. От райска държава, адано, ама надали. За мен е важно какво нямам, щом имам точно теб. Адано, ама надали. Но, ама надали. Не за четирите лесни, носим нови къси дрехи и сме цветни. Хора, сега тук ще разкопая малко. Силяне? Да. Искаш да пусна някаква друга песен, бо така за ефект да бъде? Добре, Герман.